Здравейте! В днешното видео ще ви представя новата стойка за микрофон, с която се здобих. Това е стойката на Elgato, марката Elgato, Wave Arm се казва, LP. Тази стойка е предназначена за закрепване на микрофони XLR, които, както виждате, тук съм приготвил, за да мога да ви демонстрирам как се използва самата стойка. Тя е нископрофилна, за разлика от стандартните стойки за XLR микрофони, когато искате да записвате подкасти. Направена е доста сполучливо като материал, метална е, не е пластмаса и е много компактна като модел, тъй като не заема много място на бюрото и както виждате. Същевременно от видеото, което ще видите за разопаковането, се вижда, че тя буквално се сглобява за секунди, когато я извадите от пакета. Разполага с чупещо се рамо, което може да се регулира в височина, когато искате да си я повдигнете. Но общо взето, ако искате да спазвате нисък профил на стойката, когато записвате видео или просто искате, да кажем, ако сте стример в Twitch и в такива платформи, в които се излъчват видеа с игри, стойката е подходяща, тъй като няма да ви скрива лицето или, да кажем, част от екрана, когато записвате нещо, искате да има хубав звук и използвате XLR микрофон. Както казах, тя е малко по-специална, тъй като освен, че е нископрофилна и много компактна, кабелът, който прекарвате от микрофона към устройството, с което ще записвате звукът, преминава в едни канали на самата стойка, които са с метален капак, с магнити, т.е. не ви се налага да развинтвате болчета, да правите различни други упражнения, които ще ви забавят, а просто отделяте капака и после го поставяте и той си залева на магнитите. Остава само да ви покажа как да закрепите. В пакета, може би видяхте, има един пакет малък допълнителен, в който има допълнителни резби за тази малка резба, която е на стойката. Едната е малко по-малка, която се завинтва, за да може да закрепите, да кажем, този тип микрофон директно върху тази стойка. Ако искате да закрепите шок маунт или шумопоглъщаща стойка, която предпазва от нежелани звуци, когато, да кажем, има удар по масата или по бюрото, от което сте закачили стойката, тогава имате една друга приставка. Тя е малко по-различна и по-широка. Специално този шок маунт си има вградена такава приставка, така че е нужно да закрепите само допълнителната малка резба, която да ви позволи да завинтите шок маунта. Сега просто ще видите другата част от малкото пакетче е лимбусен ключ, който ви позволява тук да развинтвате някой от болчетата на тази стойка, но това вече, ако искате нещо да правите по-сериозни промени по нея. Ето така се завинтва тази малката резбичка. Другото предимство, което имате, когато използвате тази стойка, е, че в краят имате ябълковидна глава, която се развинтва и може лесно да позиционирате микрофона за най-удобно ползване, когато ще записвате аудио. Така че ето закрепен е микрофона. В случая аз ще си сложа поп филтър, за да има по-добър звук и де-факто да нямате проблеми с по-резките звуци, когато се издават от човек. И разбира се, си включвате кабелът за XLR микрофоните, които се закрепват, така. Кабелът да виси надолу, може да си го прикарате до самото устройство, където искате да си
включите записващото устройство за XLR микрофоните. В случая няма да го правя, тъй като това е само демонстрация как изглежда. И така, когато вече свършите да работите да записвате аудио, стойката съвсем лесно се събира, измества се настрани и не взема никакво място на бюрото. Както виждате, вече си е свободно, за секунди се издърпва, прави се нагоре или надолу, както решите, и започвате да си записвате в случая някакво видео или аудио, което искате да направите към даден проект. Ами радвам се, че изгледахте и това видео и се надявам да гледате и следващите.